следва разговор с бившия заместник министър на земеделието Иван Христанов от Продължаваме промяната. Знаете, той ходи още с охрана заради заплахи, свързани с капитан Андреево. Да си припомним как сегашният служебен земеделски министър Явор Гечев оцени действията на бившата власт по този казус. Одобрихме това решение на Министерски съвет, защото в крайна сметка това е елемент от националната сигурност. Тоест хранителната сигурност на самата Европа и на България, разбира се, че е нормално да бъде елемент от националната сигурност. Това, защо не е направено до момента, е друг вариант. Имаше ли смисъл това, което започна предишното правителство, редовното правителство, да се захване с тази тема, да подозира корупция, да подозира някаква форма на измами? Тоест, съществуваше ли реален проблем, който трябваше да бъде решен? Според мен, фирмата е прекалила с монополизацията на тая цялата дейност. Всичко говори за това. Правилни са действията по започване, но начина по изпълнението. Времето, когато се изпълнило, е малко като българската поговорка с стъкларски магазин. Иван Христанов от Продължаваме промяната. Здравейте. Здравейте. Ми ще започнем с капитан Андреево, макар че политическите въпроси са много. Сега, виждате, че и служебната власт казва, имаше проблем, обаче вие сте действали като слон в стъкларски магазин. И в момента сте затруднили работата. Оценявате ли грешки в този подход, който вие предприехте? Трябва да подчертаем първо, че когато ние започнахме работата по капитан Андреево, работихме с презумпцията, че ние ще я завършим. Така че това не е някаква мина, заложена за колегите. Работата датира от 5 януари. Когато беше много далеч, никой не си представяше, че на 2 август ние трябва да сменим кабинета. И в този контекст изобщо не мога да се съглася. Всъщност едно добро познаване на материята и изчитане на този куп документация щеше да подскаже на колегите от служебния кабинет, че възможностите за работа бяха изключително ограничени. В интерес на истината, ние започнахме много работа и рано работа и с ДАНС, още в началото на януари. И основното притеснение беше, че всяко непремерено действие може да доведе до саботаж на граничната дейност, без държавата да има възможност да даде своя отговор. Така че развитието на нашата работа беше в резултат на много добре подреден план. И като кога, и като какво да се направи. Но не ви е стигнало времето. Това е вашия отговор на въпрос. За съжаление, да. Не ни стигна времето. И тъна имаха друго мнение за това как трябва да се борим с корупцията. И очевидно, техните избиратели ги наказаха. Добре, а това, че част от капитан Андреево е обявена за зона от национална сигурност, добро решение ли от ваша гледна точка? Това е решение, което ние предложихме още самото начало, когато вече целият случай придоби публичност, някъде след 20 май. В интерес на истината, 181-во постановление Министерския съвет е крайно ощетено. То просто маркира, че дейността по безопасност на храните е една от дейностите, имащи отношение към националната сигурност, и до там. Абсолютно нищо повече. И ние проведохме многократно срещи в Министерство на вътрешните работи с колеги от агенции Митници, ДАНС, гранична полиция, именно за да можем да създадем предпоставките за тази промяна, която колегите в момента реализират. Кажете сега един аргумент срещу аргумента на тези, които не приемат вашите действия в капитан Андреево. Че там всички камиони, по-голямата част, 99% от камионите, които са преминавали, са били с стоки за европейските страни, където са проверявани за нитрати, нитрити и всякакви други неща, които вие твърдите, че са били в изобилие. Как така никой в Западна Европа не откри, че има такъв проблем, а вие сте открили? Всъщност, проблема беше с контрола или нещо друго имахте предвид, господин Христанов? Това са множество проблемите. Първия фундаментален проблем е, че, както и господин Гечев казва, фирмата е монополизирала прекалено много. Това е неправилно казано. Защото тя не може да направи нищо повече от това, което държавата и казва. Така, това чак да кажа. Ние в този случай имаме много категорично държавата. Всеки сам не може да изземе правомощия, ако те не му бъдат делегирани с мълчаливото или минимум или с активното съгласие на активния кабинет този, който, в този момент. Да. Тоест, каквото са и дали, това е взела.
бих искал и да подчертая, че щетата за този 10 годишен договор, който ние борим вече толкова време за държавния бюджет, се оценява на около 400 милиона лева за период. Второто, което ми се иска да кажа, е, че ние анализирахме месеца непосредствено преди да влезе БАБХ и да поеме целия контрол и месеца след това. Абсолютно съпоставими периоди и установихме огромно повишение. То не е повишение, просто ние вече ги засичаме в лабораторията в действителност на пестициди, като три пестицида изобщо не са били изследвани. За съжаление, колегите явно не са и погледнали базите данни, които ние анализирахме. Щяха да установят, че само за миналата година тази лаборатория е документирала 4000 лабораторни теста повече, отколкото изобщо капацитета на лаборатория. Това е над 25% превишение, което, както някои колеги споделиха, те просто са печатали протоколи. Така че, когато насложим тези параметри от една страна, печатане на протоколи, от другата страна, ние установяваме много голямо завишение на пестицидите и започваме да ги връщаме обратно в държавата, от която са тръгнали. Недвусмислено говори, че... Добре, в Западна Европа, в другите проблем. Страни не са ли проверявали... В Испания са го правили. Всъщност в Испания... Или какво, другите са не се доверявали и не са правили собствени проверки, а само Испания е проверявала. Така ли, господин? Испания е връщала всъщност една най-малка част от камионите. Т.е. те, когато мине през капитан Андреево, те са ги подлагали на допълнителен контрол. До голяма степен останалите държави членки са предпочитали да разчитат на българската, българската лаборатория на българския капитан. Добре, и проблем е само в пестицидите и в печатането на протоколи или прокрадна се по времето на целият този казус, който вие така представихте, че оттам се минава и други стоки, не просто хранителни стоки. Казвам, това, наркотици което, и други забранени стоки. Ние забравихме, беше отсъствие на навик. Това е много интересно явление, когато отидете някъде и направите проверка по първичните и първоначалните реакции на инспекторите и на служителите. Всъщност, вие виждате какъв навик е утвърден от тях. В тях. Какъв? И всъщност това, което установихме, е, че камионите не се отваряха при подходящия граничен контрол. Това беше в април месец, когато отидохме с министър-председателя, министър на транспорта, министър на земеделието и директор на БАБХ. Така че всъщност ние още в същия ден разпоредихме проверки, ГДБОП се намесиха, ДАНС, НАП, разбира се, подозирате, че избирателно са проверявали, избирателно са пускали някои камиони и тирове или просто, че не са си вършили работата както трябва? Нека да го кажа и по друг начин. Най-вероятно и двете, но нека да си припомним случая на заловения камион с починали мигранти в Австрия ли беше, ако не се лъжа, другия в Великобритания. Оказва се, че са минали през капитан Андреево, хладилни камиони. Така че, когато се говори за граничен контрол, там не трябва да се правят компромиси. Това не е просто помещение на БАБХ за фитосанитарен контрол. Всеки камион, без изключение, трябва да бъде разглеждан като потенциално превозно средство за терористи, оръжие, мигранти, кокаин. Абсолютно всичко. И да минава пълен контрол, а не формален контрол. А не само фитосанитарен. Добре, и към вас имам политически въпроси. Макар че и Божидар Божанов поканих по конкретна тема, професионална и вас така, но няма как представлявате своите формации. Кажете, защо издигнахте Никол Минчев за председател на парламента при условие, че от десетилетия се е насложила една практика, към която всички са се придържали години наред, че обичайно председател на парламента се избира от първата политическа сила, спечелилата сила? Аз мисля, че има поне два случая, в да, които има изключения. Ние сме длъжни да предложим номинация, най-малкото защото до голяма степен Никола Минчев стана синоним на председател на Народното събрание. До голяма степен, както ви институционализирате лице в лице и обратното. Хората свързват лицето и институцията. Това стана и за едни не повече от 8 месеца с председателя на Народното събрание.
като институция и като име. Дори хората го разпознават на улицата и те знаят Никола, председател на Народното събрание. Когато ги попитате за председател на Народното събрание, се прави тази незабавна асоциация за Никола Минчев. Така че няма как дори при тази традиция ние да не уважим човек, който остави толкова добро име, авторитетно име. Тоест, вие искате неговата реабилитация. Само бих искал да се доизкажа, че дори опозицията проявяваше уважение, въпреки че в началото се държаха доста арогантно, малко като че ли той едва ли не знае какво прави, но всъщност в рамките вече на функционирането на Народното събрание те бяха принудени да признаят професионализма и авторитета му. Добре, т.е. искате реабилитация, макар че с издигането на тази кандидатура, сега разбираме и в последните часове и БСП на Вигенин, още повече този парламент ще се, как да кажа, раздроби, още повече ще създаде, ще разруши евентуалните и малки условия за съставяне на някакво правителство и някакво разбирателство. До голяма степен при предното Народно събрание Никола Минчев беше не толкова разделителна, обединителна сила. Той никога не си позволи да се държи партийно. Той се държеше професионално, както подобава на председател на Народното събрание. И това е една от причините да го предложим. Другото е, че имаме възможност по този начин да подскажем на избирателите, както и на колегите си и на опонентите си в парламента, че всъщност е възможно такава фигура да има и да ги стимулираме и те да предложат сходна по репутация личност. Добре, разбрах и на финала един въпрос, който зададох също така на Божидар Божанов. Ще отидете ли, пак вземам повод от това, че видях разпратена покана с определени часове и дни за срещи, ще отидете ли на среща с Плевнелиев и Соломон Паси? Ние вече отказахме, но всъщност, ако прегледате внимателно поканата, тя не казва нищо. Тя казва, ние не се опитваме да направим правителство, искаме да намерим допирни точки. Продължаваме. Тоест, промяната много ясно заяви, вече няколко пъти, че ние сме готови да подкрепим всяка законодателна инициатива, която подпомага стратегическия план, върху който лежат 16 милиарда лева за следващите 5 години. План за възстановяване и устойчивост, който мисля, че се редуцира до 12 милиарда в резултат на подобрените макроекономически показатели на България. И тези законодателни инициативи трябва да бъдат подкрепени до степента, до която те не са наситени с поредните корупционни вратички. Значи, отговора на въпроса ми, ще отидете ли на среща с Паси и Плевнелиев, е... Отговора е не, но ще подкрепим законодателните инициативи, които са приоритет за България. Които са приоритет за България, независимо от кого са внесени. Стига да отговарят на вашите условия. И пак създай не. Правителство с първия мандат ще подкрепите ли? Не. Благодаря ви за този разговор.